Вървим с изоличките на Чамбул. Е, това е заведението, което ядем, локалното. Много вкусни манджи. И издирваме някакво магазинче с хубави потници, защото след два дена си тръгваме. И искаме да си вземем нещо за спомен. Вижте тези сувенири. Тук всичко е сърф. Всички сърфират. Традиционно селище, намиращо се в южната част на остров Бали, Индонезия. Не е толкова комерциално и пренаселено, както някои други популярни туристически места на острова. Известна с хипарския си дух, широките си плажове, подходящи за сърф, популярно и сред пътуващите младежи с интернет кафетата, с малките магазинчета за дрехи, сувенири и изкуство. Вече сме на плажа Чангу. Гледаме сърфистите и снимаме. Sorry? What? Oh, not today. Today I'm filming. Yeah. Is the waves good? Very good, very good. Today is good for surfing. It's good for surfing today. Yeah, very good for the surfing, learning. Oh, okay. Yeah, if you want to try, you going there, this is my friend. I have many teacher there. Oh, okay. You go there. Yeah. Talk with them. Okay. Okay? I will. Have fun, guys. Днес беше последния ден в Чангу. Вече се натоварихме с багажите. Отиваме да си хванем Uber. Но понеже Uber тук не спира навсякъде и не може да ни вземе. Защото тук е забранена зона за Uber, трябва ние да отидем където е той. Не си наранила езика. Но супер много ме боли, не мога да говоря. Още един прекрасен слънчев ден на Бали. Ние напускаме хомстея си. Яхаме коня си. И отиваме да разглеждаме. А от улицата, от нещо, което сме останали, долу към страната, улица. Не мене, улицата, ако обичаш. Поредната нова година, която празнуваме, номер 4. По улиците все още няма никакви хора, но момчето, при което сме отседнали, ни каза, че след обяда ще бъде пълно с народ навсякъде. Защото в момента всички са със семействата си или в храмовете и се... Защо улиците са украсени с тези висящи полулеи? Ами това също стигнахме до извода, че са вариацията на нашите коледни елхи. Това е коледна елха по балийски. Колкото по-красива, толкова по-красива. Я взема да ги снимам. Не, айде да карам с по-си. Да, мисля, че улицата вече... Пред всяка къща има серджунг. Не. Че... Пенджур или нещо? Пенджур, нещо. Пенджур. Всички са облечени с традиционните си костюми. Ароматите, които се носят, ароматите са нещо, което камерата все още не може да предаде.
успяхме да се доберем до пътечката. Втори опит, защото бях забравила картите за парата на Фори вкъщи. Но вече сме на пътеката. Ще си направим леко походче. Много е приятно и зелено. И сме се облекли за фотошут. Guys, we're gonna shoot photos. На Алекс се предстои да се срещне със съдбата си. Стата. Ето тази лючица. И очаква.